ТКК Сърпеница ООД се гордее с повече от 60 годишна традиция и опит в областта на строителната химия и една от водещите компании в Словения и света. Производството на химически продукти може да бъде разделено на 3 големи групи. Производство на химически добавки за бетон и мазилки, производство на лепила и уплътнители, производство на полиуретанова пяна. В ТКК ние се стремим постоянно да обновяваме и развиваме нашата голяма гама от полиуретанови пяни, както и другите продукти в нашето производство. Нашата гама обхваща широк спектър от пяни с високо качество и разнообразно приложение. Новият член в нашата гама продукти е полиуретановото лепило ТКПУР за залепване на изолационни плоскости, което позволява бърз, чист и ефективен монтаж на топлоизолациите. В този филм вие ще се запознаете с това колко лесен, бърз и чист може да е процеса на поставяне на топлоизолации. Оптималната работна температура на флакона е 20-25 градуса Целзий. При къси прекъсвания на работата флаконът може да остане завит на пистолета. При по-продължителни прекъсвания отстранете флакона от пистолета и го почистете с чистител за пяна ТКПУР. Преди употреба разклатете добре флакона с вентила насочена долу. Положете лепилото по края на стиропора под формата на буквата W, както е показано. Ниската разходна норма на лепилото се определя от точната дозировка. Дозата може да се регулира от вентила на пистолета. С един флакон от 800 мл могат да се поставят от 8 до 12 квадратни метра изолация. Основата, върху която ще се полага изолацията с лепилото ТКПУР, трябва да е чиста, обезпрашена и обезмаслена. Преди полагане на лепилото, основата трябва да бъде предварително навлажнена. След екструдиране върху изолационния панел, изчакайте минута и след това закрепете панела върху основата. След залепване на панела върху стената, лепилото спира да експандира. В процеса на работа следвайте една и съща процедура. Не забравяйте да проверите хоризонталните и вертикалните нива на панелите. ТКПУР за залепване на изолационни плоскости допринася за подобряване на топлоизолацията. Освен това, панелите, залепени по този начин, не се нуждаят от допълнително прикрепване. Само панелите, формиращи долната редица и ръбовете, трябва да бъдат допълнително механично укрепени. След прикрепване на панелите трябва да се избягва друга работа по тях в продължение на 2 часа, за да може да се втвърди лепилото. Полиуретановото лепило ТКПУР следва европейския ръководен принцип ЕТАК 004. Основните му предимства пред конвенционалните лепителни материали са: лесно за употреба, ниска разходна норма, спестява средства от транспорт и съхранение, бързо втвърдяване, позволява бързо свършване на работата. Слоят пяна под панелите допринася за допълнителната топлоизолация. Спестете време, пространство и пари. Изберете полиуретановото лепило ТКПУР, най-добрият приятел на всички професионалисти.
Насладете се на комфорта от топлината. Текапур.